И почваме. И хора, това е първи епизод на... Втори епизод на Shadow Fight. Иди! Намалихме до край и надявам се да ме чуете по-добре, защото аз после като си гледам клиповете не се чувам добре, за това искам да се чувам по-добре. И също ще поговоря по-силно. Надявам се да го бием тоя. Волтър. Как му името е? Волтър. Май така му се чете. Волтър е бит. И какви съм учил да бие. И Волтър е с първите ножки, ако не сте забелязали, с първите ножки. И това е много готино, ще правим плейст на тази игра. На Shadow Fight ще правим плейсти за клиповете ни, които качваме. Направихме първи, след това не е втори. И по трети, не знам колко ще ни бъде дълъг плейстът. Може да е много дълъг, може да е много кратък, Бог знае. Тук няма да ще пробвам тук наистина. Ужасно съм пак нещо Iron. И... окей. Ти се надявам пак да го бия, що е много слаб. Включително... J50. Волтър. Не, това е... Оле, хора, има 18%. Трябва да побързаме, като побеждаме. Така. Не за първи път побеждавам Айрон, защото и много път съм побеждавал Айрон, защото той е направил нали се едно тъпо желязо, менкицово желязо. И той някакво менкица си е той. Желязо, дърво. Кази, желязото е едно дървено желязо. И той не би. Да го видим в втория раунд. И хора, надявам се да ви хареса клипа. Абонирайте се за моя канал. Ще направя една снимка, но ще се пробвам, защото аз дори не знам как се прави снимка на канала. Бихате. И хора, знам, че клипа е много кратък, но надявам се да ви е харесал и това е всичко.